Здравейте, уважаеми зрители на Майнкрафт! Днес ще играем Майнкрафт. Здравейте, аз съм Физо да Попеях и Биг Беар ще цъка Майнкрафт, докато Аслафа да не... Да започваме. Оле, в училище не знаеш ли веднъж какво се случва? Значи един поп минава и един мой приятел вика... Здрасти. Не, той каза какво става, всъщност, да. И поп вика, кой ще викаш какво става, бе, мангал? И другия... Добре, сега играем Майнкрафт. Няма да правим експерименти. Зрителите са дошли да гледат. Нека да влезем в минута. Те плесиме, те гледат, не са дошли. Смисъл... Ами, ти какво говориш, брат? Тук не стой. Окей. Ти си чисто ниво и те слезе нещо по-малко те набележи. Малко демонт. Трябва да е да хапна, брат. Абе, Физо, идва, брат. Не, брат. Ходи за животни, бе. Чакай, бе, мен. Какво е? Ти си умен. Мерси. Ти си умен в лошия смисъл. Абе, ти си толкова умен, че смислиш. Ти си толкова тъп, че няма ти кажа. Оле, бати слепият. Днеска убих и на представяш ли си? Те са безобидни. Аз ми ще ми направи нещо, бати тъпата слепия, брат. Свиня. Мари, бе, свиньо. Лак. Бати лага. Абе, къде отиваш, бе? Бати свинята. Душ са там долу. Абе, бати прасето. Сега вече си свършим. Абе, няма ти гледам вътрешностите, бе. Абе, имаш мечове. Пука ми. Добре, ще го използвам. Чакай да си спича пръжно. О, чакай, че отгледам спин, брати. Оле, бати лага. Аз не тук ставали сме да правим клип през 12 часа. Да, бати. Да не сме много шумни, че съм подимал. Ще будем нашите, брат. Но да. На кои хора тук наоколо направи сите ще да правят клипче. Бати. Аре, пари, шо ма знам. Аз не викам. Нико да викам, бе, брат. Чакай, докато се печат пръжолици. Брат, Физо, надолу ли да ходим или нагоре? Нагоре там. Надолу много ясно. Нагоре няма диаманти. Абе, не бе. Чакай само да нещо. Иди ми извини, брат. Нали? Ама му затворих. Глезя. Абе, там долу има лава, бе. Няма лава. Има. Лава се намира през 12 левел, 11 някъде там. За това. Има пещера. Има пещера, ама няма лава. Аз днес намерих. Но къде е ходим, брат? Осветявай, бе. Осветявай. Крипърчо!
Бати пича, брат! Къде си отишъл там да е моето момче? Айрон! Бати пичовете, къде си? Да, бати пичовете нямаш кирка, за да я за него. Мага, ти какво правиш тук? Гърми, бе, на бати кога. Абе, брат! Оле! Абе, снимай клипче, по-тихо. Тука тея бати смотаните не притесняват. Момичетата ще ги гоним с пръчки скоро. С пръчки, брат. Само трябва да... Абе... Абе, снимам клипове, тихо е. Мале... Бати топата, брат. Изключи си телефона. Ма ще спра звука. Да не съм толкова смотан. Звънни ме, батка. Аз ще гледам дали е... Абе, че... Добре. Кой ти каза, че нямам кирка, бе? Физо. Не, аз ти казах, че нямаш в теб. Аз не съм скачал догоре, аз имам в мен. Малие, някой се прибра. Оле, бати, съм огънич крипъри, брат. Той пещера от крипъри. Страх ме. Оле, боже, чакай да се ограда. Честно ще се ограждам. Да си взема айрана и да съм спокоен. Човек носи на високо да се ограждаш. Добре, да моето момче. Чакай, че това крипър ме гледа. И тук има прилипи. После ще ходим да ги избием, ама... Няма им обръщам внимание за сега. Там... Оле, човек ще е много яко да намерим злато, ама е много диаманти. Там и пак има крипъри. Злато за материали е много лошо. Използвай го, като намериш само за броня. И вас Ами, да ти кажа. Драги зрители, вас съветвам. Трябва да ходим да бием този крипър, че вече няма какво да се заграждам, защото надолу има айрон. Само ако не избиват, сори брата, ма... Че този крипър бая силничко гърми. Да вземем първо айрона. Аз мисля да го вземеш като те убие край теб. И айрона е ти... Fuck you! Motherfucker! Fuck you, man! Да! И ще го би с кирка! Много си, брат. О, гледай се. Оле, брат, той ми струши оградата, бати и смотания. Не, много мраза крипъри, брат. Ти физо. То всеки ги мрази, бе, човек. Зомбитата са някакви безобидни, докато дойдат до теб, ти ще си ги убил. Два крипъра, бягай! Нали това правя, ограждам се. Това крипъра, човек. Представяш ли за да гъбнат заедно? Възможно е! Единият да гъмни, другия да гъмни след него. Да, това ще е бати умирането. Да, Оля, веднъж знаеш какво стана, бе? Бях в една пещера и някакви два скелета се бият. Какво искаш, бе? Така се стрелят. За жени се бият, бе. Какво искаш? Не разбираш. Не, те искаха да убият мен, обаче стрелят навсякъде и само се бият двамата. Беше човек, тук ме е страх. Знаеш ли от какво? Да, знам. Еми, откъде да знаеш, да не ме слушаш, брат? Някой да дойде в клипа и да ни го... Да, нали, брат, това ще бати унижението. Не, бе, да не ме фани тук някакъв прилип, че аз нямам... Прилипите не правят нищо. Верно ли? Да. Оле, да не може... добре, бе. Оле, на крипъри няма какво представя, че много малък. Ще ме заебат. Айрон. Чувате сме? Да, мина има в тази пещера. Бабе, ти от ли си, бе? Няма много неща, бе. Има само айрон, бе. Мале... Бати... И тук има... И сме в мина за злато. Злато, искаш злато. Там много мраз да лаги така. Ти... И на мене не е така. Еми, то първи сезон е така, брат. О, лава, айде да притушим.
Хайде. Няма.